Аз съм сега си не влизам в Асроя. Видно съм пеката. И да започнем да отворим тъпите честове. 3 честове. Да. Ами, пак да им дадем да вдитват. А, супер! Сега там... И в Clash of Clans си направих един план. Ще има долу в описанието. Той се казва Legendary Clan. И който дойде в плана, ще опитам да му изкарам в момента на възвеличение. Сега се направих. Защото сме обещи. И мисля, че това ще бъде много. Нечестник. Ти си нечестник. Аз вече съм нечестник. Пятьдесят четыре кров. Краунче. Трябва да има по-модерни неща. Ехе. Предложете с кое да го заменя, но за сега ще го заменя в сестрелите, защото е епи карта. На телефона ми имам това.
това. Видях. Той живее далеч. За съжаление. Пак можем да отворим кранчето. Не, няма. Не мисля да прави битки. Още една битка. И ще има още един епизод. От това ще да чакай да не се разгледа. Една от силните карти. Silver, magic, silver, golden. И ще се видим след малко. Дами и господа, ще се видим след малко. И отново сме тук в Temple Run. Вие не ми предложихте игра. Моля, влезте в моя клан на Clash of Clans. Ако нямате хилър, аз ще ви дам просто и ако влезете, много ще съм ви благодарен. Като се съберем 10 човека, ще направим война. Говоря от тия войни. Но ако все още нямате... Аз сега се забила. Ако все още нямате... Чете. Да ви кажа даже... Не, по-добре не. И ако сте съгласни, да се включи в моя клан, когато стана на 7 левел Танхал, защото аз съм на 9, когато стана
той е левел Танхао, тогава ще се опитвам много да се опитвам да събирам много елексир, за да се апдейтна за дракона. То като ми се апдейтва с времето 4 дни, 1 милион и 500 хиляди, трябва за да се апдейтне дракона. Не да се апдейтне дракона, а бараката за дракон. Аз вчера чаках в 1 часа българско време да ми се направи хилавката, защото иначе бях безполезен. Имах само тогава да ползвам, нали трябваше да чакам 2 дни за хилъра. Ама обещавам си за хилърите, че ще ви изпратя. Защото аз да не съм лъжец. Когато дойде лятната ваканция, сега се замислях за той, когато дойде лятната ваканция, която идва след малко повече месеци, по-точно повече дни отколкото месеци. След малко месеци, май бяха 6 или 7, ако отивам при Вуйчо ми, мога и ако майка ми се съгласи да снимам на компютъра, ако и той и майка ми се съгласи да ми държи телефона да снима, мога да снимам на Майнкрафт, което ще бъде яко. Мога да снимам на Serious Sam 2, както сте чували. Аз много търся хора да бъдем в сървъра. Защото ми е писано само аз да си игра сам на Serious Sam 1. Аз съм превъртяла Serious Sam 1, Serious Sam 2, Serious Sam 3. Мале, ти си прескача. Тук съм напрегнат също. И... последна игра ще изигра. Може и днеска във Варна, който е във Варна. Другите, които са по другите континенти, по-точно извън източна България, са добре, защото тук има биелица сиена. И мисля, че това е епизода. Надявам се видеото да ви е харесало и до другия епизод. Чао!